Много са начините човек да се погуби. Не е нужно да посегнеш на живота си. Можеш да се погубиш, като се откажеш от мечтите си. Като живееш в страх, като приемеш, че няма смисъл. Като позволиш на чуждите мнения да определят бъдещето ти. Но знаеш ли кое е най-голямата сила? Да станеш отново. Да повярваш, че Бог още не е приключил с теб, че всеки нов ден е нов шанс. Че животът е дар, който си заслужава да бъде изживян. Понякога една промяна в начина на мислене, едно по-добро решение за здравето или една нова възможност за допълнителен доход може да промени целият ти живот. Точно за това избрах да работя с Aquasource, защото вярвам, че когато помогнеш на хората да бъдат по-здрави, по-силни, им даваш надежда. А ако и ти търсиш ново начало, пиши ми. Нека поговорим, може би това е възможността, която си чакал.